За Георги протестите са начин да припечели пари. Казва, че хората като него са доста и се познават. Всички са платена публика във фирми, които набират статисти за телевизионни предавания. Всяка демонстрация ги ангажира само за по 2-3 часа на ден, а парите се дават на ръка. Последната му оферта е дошла във вторник от партията на Волен Сидеров. Една приятелка ми писа във Фейсбук вчера към обяд. Искам ли протест за 15 лева? Аз веднага попитах за кой, кога и къде, защото съм ходил и друг път на платени протести. И попитах веднага за кой, кога, къде. И тя ми отговори, нали, за Атака, 15 лева плюс ядене. Парите се раздават след 10 часа вечерта. Тази твоя приятелка каза ли дали и на други хора са отправени подобни оферти и това ли е тарифата? Значи всичко е с посредници. Не може да се хване точния човек. Значи тя ми казва на мене, на нея е казал някой друг. А вместо да се влее в редиците на платената агитка на Атака, Георги решава да разкаже за схемата и тарифите, по които се набират клакьори. И този път предложението стига до него през социалната мрежа, а оферти получава и по телефона. Записва ги. За 2-3 часа съм яко хотел, 15 лева, осигурявали храна и така нататък. Офертата важи за няколко дни, а сборният пункт е пред църквата Александър Невски. От тези, дето вчера са били, имам един със сигурност познат. Този, дето организира. Кой е той? И той се занимава като мене с предавания и с такова. И в киноцентъра са били и там са срещнали момчето, което е казало, че ходи за 4-ти ден. 4 дни е имало, доколкото знам, някакви протести на Атака. Платени. И ако го харесали, ако водел хора, ако е сериозен, ще го викат, нали, за други протести. И са му казали, ако иска да намери хора. Неограничен брой. Освен 15 лева, на протестиращите в подкрепа на Сидеров се обещава и храна, твърди Георги. Обикновено става дума за парче пица или сандвич. Казва, че е натрупал опит като платена партийна агитка. Участвала е в февруарските демонстрации, заради които правителството на ГЕРБ подаде оставка и казва, че е излизал на улицата за пари. Не веднъж. За свалянето на правителството предното на Бойко Борисов имаше платени протести пак от Атака. По 5 лева се раздаваха на хората и събираха възрастни жени. Всичко, що може да ходи на крака. Да. На обесването на Васил Левски, групата на Атака, където идваше към паметника Левски, бяха платени. Аз бях там. В тази агитка си бил? Да. Младежът твърди, че в февруарските протести са участвали хора, за които 5 лева и сандвич са много. Само Атака ли е партията, която плаща, за да си осигури масовост на протестите, или и други партии? И други партии, БСП. Дори съм привърженик на ГЕРБ, но и те са имали платени протести. Подкрепа на Бойко Борисов, когато оставката си подаде, беше платено. Как и по колко? Точно, мисля, че по 20 или по 30 беше. От ГЕРБ категорично отрекоха, че протестът пред парламента в подкрепа на Бойко Борисов е бил платен и се възмутиха. Това е абсурдно като твърдение, защото ние като политическа партия по никакъв начин не използваме подобни средства. От Атака също категорично отричат, че плащат на хората, дошли на протеста им. Когато излизам да протестирам, го правя лично, както виждате. Винаги съм начело на тези, които водя. Не се крие като Бойко Борисов зад бандитчета, зад гангстерчета и зад всякакви други, които играят ролята на мирни протестиращи. Това е много голям бизнес това, общо взето. За хора. Какво е твоето обяснение? Този голям бизнес как се върти? С много хора. Един е главният, но никога не мога да стигнеш до него. Колкото и да съм се опитвал да опитам, нали, за друг човек, който организира, не, никой не ти казва нищо. Един. Ти си търсиш един човек определено. Отиваш и търсиш един, а той търси друг. В схемата може да влезе всеки, разказва Георги. Стига да доведе приятели. Тогава ще вземе и процент. За един платен протестиращ, какви ангажименти поема той? Какво трябва да прави? Значи, като отидеш там, държиш се дистанциран,
като видиш телевизия, дори ни каза да не даваме интервюта, да се въртиме, нали, с гръб, да не даваме интервюта, да избягваме журналисти, да не говориме по темата, че сме платени, нали, на мястото, на протеста. Може да ви зададем някакво въпрос? Не. Имате възможност да кажете на BTV, не? Не желаем да отговаряме на въпроса на продажни медии. Продажни медии. Вие знаете много добре, защо не задавате такъв въпрос? Знаете какво правите? Това е решението на прес-центъра, да не ги питате. Дали сме демократична държава? И така, но това е решение на нашия прес-център. Изразяваме гражданска позиция? Така, но изявления... Казват ли ви какво да викате и къде да отидете? Има си един човек, който вика и по него викаме. Ако има, нали, с грамофон, ако не, всеки си вика каквото знае. Важно е да се вика. Но ако един вика, примерно, оставка, всички викат оставка. Човекът с мегафона на платените протести, той дава тон на възгласите, така ли? Да. Абсолютно да. И дали да, ако не е с мегафон, те ни насочват горе-долу кой да гледаме и като се развика и ние викаме по него. Разбираме се за час. После, нали, още предварително, като ти се обадят и те поканят на протест или ти пишат, ти казват след колко часа се раздават парите и къде, някъде е отдалечено място. Тръгва групата, по двама, по трима, тръгват и отиват на определено място, се събират всички. И, както вчера се събирали на Александър Невски. В 6:30 и са ходили не знам къде. Да протестират. Тъй, че всичко си е много добре организирано. Не можеш да разбереш отстрани, че сме платени или нещо такова. Георги твърди, че е приключил с кариерата си на платен протестиращ завинаги. Затова се и осмели да разкаже за схемата. Казва, че от тук нататък ще се включи в мирните протести пред Министерски съвет, където пари и сандвичи няма. Освен ако не си ги донесеш сам. За тази сутрин Румяна Попова.